Здравейте, намираме се на брега на Дунава и днес ще ви представим един уникален автомобил, който е съвсем отскоро на пазара. Става дума за BMW 330i. Това е кола, която съчетава в себе си три от най-авангардните технологични разработки, върху които работи мюнхенската компания през последните години. Става дума за технологията Twin Turbo, която е в двигателя с вътрешно горене, съчетана с технологията за задвижване на електрическата система e-drive и, разбира се, целият пакет Efficient Dynamics. Задвижването съчетава работата на 4-цилиндров бензинов двигател с 184 конски сили и електродвигател с 88 конски сили. Електродвигателя се захранва с електрическа енергия, която се натрупва в батериите, които пък се намират в задната част на автомобила, непосредствено под багажника. Багажника обаче, независимо от факта, че под него се намират батериите за захранване на електрическия двигател, е с обем 370 литра, които са напълно достатъчни за превозването на количеството багаж, необходимо за пътуването на четирима. Батериите на автомобила биха могли да бъдат заредени от стандартната електрическа мрежа в рамките на 3 часа и 15 минути или от специалните устройства на BMW, които биха могли да заредят батериите с нужния ток в рамките на 2 часа и 15 минути. Всичко става изключително лесно с кабела, който се намира в багажника на автомобила, който се включва към колата, непосредствено зад предният ляв калник и в електрическата инсталация от другата страна. Автомобилът за нашия тест е с прословутия M-пакет, затова има визия, която е характерна за изключително спортните и динамични автомобили, какъвто той всъщност е. А цената, която е съвсем важна информация за един подобен автомобил, е точно 82 250 лева. Като трябва да обърна внимание, че приблизително същия тип автомобил с задвижване на 4-те колела е с цена от около 85 000 лева. Така че стойността на тази кола, независимо от всички сложности за закупуването на хибридни автомобили на българския пазар, на електрически автомобили, факта, че няма никакви облекчения за тях, стойността съвсем не е висока. Мощност на автомобила или сумарната мощност от работата на двигателя с вътрешно горене и електрическия двигател е 252 конски сили, 4-цилиндровият бензинов двигател е с 184 конски сили, електродвигателя е с 88 конски сили, общият въртеж в момента 420 метра на нула, което прави впечатление тогава, когато човек е зад вулана, е изключителната агресивност на реакцията на автомобила при подаването на газ. Това се дължи на добавянето на 100 Нм при реакцията на колата към въртящия момент от системата e-drive, т.е. от електрическото звено в работата на задвижването на автомобила. Тези 100 Нм могат да станат и 250 Нм тогава, когато автомобилът трябва да реагира още по-агресивно при подаване на газ. Ускорението е забележително и от висока скорост, и от стартиране от място. Все пак 6.1 от 0 до 100 км в час. Зад вулана е забележително усещането за баланс на автомобила. То проистича от прекрасното разпределение на масите 50 на 50% между двете оси, като самата конструкция на колата е внимателно премислена от гледна точка на използването на всеки един компонент и като функция, и като тегло. Електродвигателя, например, е разположен пред трансмисията, така че при движението с електрическа енергия да може да се използва самата трансмисия, без да е необходим преобразовател на въртящ момент, което пести тегло, по този начин се балансира автомобила. Освен стандартните режими на движение, ако можем да наречем така начина на пътно поведение на BMW върху асфалта в всеки един момент, спортен режим, комфортен режим и Eco Pro, Eco режим,
имаме и една възможност за избор на различен режим на хибридната система. Хибридната система се управлява с бутон, който се намира непосредствено зад оста на скоростите и при него виждате, че има различни промени на начина на движение на електрическата система. Като в режим сейф, естествено е, че се пълни батерията, в режим AutoDrive автомобилът стартира и се движи, намира своя начин на движение спрямо стила на управление на водача, и при Maxi и Drive това е режима, при който автомобилът на електрическа енергия дори би могъл да достигне 120 км в час. Просто това е една допълнителна възможност за управление на процесите в колата.